Здравейте всички, с вас отново е Петър Петров, като в този урок бих искал да се спрем малко по-подробно върху способностите на програмата, с която се занимавахме последния път, т.е. на Thunderbird. Значи, предния път добавихме един имейл акаунт, сега ще добавим още един. Като можете да добавяте колкото си искате, т.е. колкото имате имейл акаунти тук. Значи заставам ето тук, с десен бутон на мишката кликам, отивам на параметри и тук най-отдолу има действия за отчетната запис. Аз избирам да добавя нова. Пиша имената, името, което бих искал да излиза върху съобщенията. Добавям името на пощенската кутия. Нека да бъде в libero.it и паролата, която използваме за влизане в този пощенски акаунт. Така, премахвам тази отметка на да запомни паролата с цел сигурност. Натискам на бутончето продължи и вече е завършил конфигурациите. Ето тук ни съобщава, че всичко е OK. Натискаме на бутончето готово. Както виждате, тук отдолу се добави и още една отчетна запис. Така. Следващото нещо, което искам да ви покажа, това мога да го затворя. Кликам тук на входящи и би трябвало да се покажат всички входящи съобщения, които имам до момента в тази поща. Следващото нещо е добавянето на така наречените филтри. Значи в акаунта, който избирам, който искам да създам филтър, кликам, заставам върху него с ляв бутон на мишката един път, кликам с десен бутон и тук виждам един надпис "Създай папка". Отивам на нея. Искам да кажем всички съобщения от даден получател да не отиват там, където са общите, ами в собствена папка. Значи, например, имате хора или институции, с които имате честа кореспонденция или пък важна и искате да ги отделите на страна. Например, аз ще създам папка, където да отиват моите писма от WebMoney. Така, от WebMoney. И тя ще отиде като вложена папка към този акаунт. От тук можем да изберем и другия. Например. Така. Този. И това е името на папката. Натискам на бутончето "Създай папка". Така. И ако се върнем пак към този пощенски акаунт, виждаме, че имаме ето тук отдолу добавена папка WebMoney. Така, сега как да определим, как да кажем кои съобщения да отиват в тази папка? Много просто. Отиваме на входящи съобщения
И виждам, че ето тук имам 1, 2, 3 писма от този подател. Маркирам първото от тях с левия бутон на мишката. Така, тук където е тази думичка от кого, заставаме с курсора отгоре, натискаме десен бутон и от падащото меню избираме създай филтър от. Значи от тук можем да изберем при какви условия да отиде в тази папка и аз слагам ето тук, т.е. кое иде от тия условия да съвпадне, да се изпълни, т.е. да има ето това нещо. Да има ето това нещо и премести съобщението в тук ни трябва да изберем в коя папка. Ние избираме папката WebMoney. Натискам OK. Тук излиза едно прозорче, което ни казва, че можем веднага да запуснем филтъра. Т.е. веднага всички съобщения от този подател да отидат в тази папка. Натискаме на пусни. Така, отваряме папката WebMoney и виждаме, че вече писмата от този подател се намират вътре. Така, следващо нещо, на което бих искал да ви обърна внимание, това е пак по същия начин. Отиваме на параметри. Тук сървър на изходящата поща. От тук значи писмата в момента, които изпращаме, отиват, т.е. като подател е написано това, отиват от името на този имейл. Ако искаме, можем това нещо да сменим с втория, т.е. избираме един от добавените акаунти и натискаме тази кнопка, която означава по подразбиране. Натискаме ОК и вече имейлите, които се изпращат. Така, ако отново отида на параметри, отида на сървър на изходящата поща, виждаме, че ето това нещо е станало наш пощенски акаунт по подразбиране. Така, до тук добре. Сега още една подробност. Отиваме на това бутонче, където е написано Създай. Тук на настройки и тук трябва да имаме винаги отметка, т.е. проверка на орфографията при набора на текста, т.е. контрол дали текстът е набран без грешки. Трябва винаги да стои отметка, защото съгласете си, много важно е едно писмо, особено такова, което носи някаква бизнес оферта, някакво предложение за нещо си, да бъде грамотно написано като минимум. Кликаме един път тук и отиваме на инструменти. Тук настройки. Така, от тук, от това място ни е зададено по подразбиране, тъй като свалих на руски език, на вас може би да е български или някакъв друг, че
ще ни контролира дали правилно пишем на руски език. Но ако искаме да пишем на някой друг език, ето от тук, виждате, има опция за допълнително натоварване на речници. В момента съм там, кликам и искам да кажем всъщност може да изберете какъвто идея език. Аз искам да натоваря, да кажем, италиански. Натискам тук, каза ми какъв размер има. Натискам това нещо, т.е. да се прибави към Thunderbird. Окей. И тук виждате в долния ъгъл ми съобщава на какво ниво е самото натоварване на речника. Така, тук ни казва, че автора не е удостоверен и че може да имам разни проблеми. Но няма значение, просто натискам да добавя сега установи се час. И това би трябвало да е. Връщам се на Създай. Връщам се на инструменти, настройки и виждам, че освен руския, тук се е добавил и италиански. Така. И в момента, в който трябва да пиша на един от двата езика, избирам го, натискам ОК и така. Остава тук. Може, разбира се, вие сами тук да си поиграете, особено по ето тук настройките. Да, ето това нещо беше също от значение, че можете да настроите и чат, всъщност то става и отгоре, ето от тук, написано е чат, натискате това нещо. Тук казва, че в момента няма чат, не е установено. На това бутонче да започне чат и избирате една от тези възможности, т.е. свързвате го, да кажем, с чат чрез вашия Facebook профил, отивате нататък, въвеждате някакво име, ползвателско име, да кажем, отивате нататък, парола и просто натискате нататък и нататък. Тъй като аз не съм почитател на чатове, просто не го правя. Това беше за сега. Очаквам ви в следващия урок, в който ще се опитаме да си набавим и имейли, да ви покажа начините, един от начините, чрез които може да се здобиете с имейли от интернет.